Добре дошли в канала Космос и древни цивилизации. В епизода ще представим Слънчевата система. Какво представлява, видовете обекти, произход и развитие. Приятно гледане! Слънчевата система е група астрономически обекти, включваща Слънцето и небесните тела, обикалящи около него планети, планети-джуджета, спътници, астероиди, комети, междупланетен прах и газ. Всички те са образувани при разпадането на молекулярен облак преди около 4,6 милиарда години. Най-масивни след Слънцето са 8-те планети. Техните орбити са почти кръгови и лежат приблизително в една равнина. Равнината на еклиптиката. 4-те планети, най-близки до Слънцето, са Меркурий, Венера, Земята и Марс. Те са по-малки от другите и носят названието планети от земен тип или вътрешни планети. Съставени са главно от скали и метали. Следващите 4 планети са планетите Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун. Наричат се газови гиганти или външни планети. Те са по-масивни и са съставени предимно от водород и хелий. Слънчевата система включва и две области с концентрация на по-малки обекти. Астероидният пояс, разположен между орбитите на Марс и Юпитер, е сходен по състав на планетите от земен тип. Намиращите се извън орбитата на Нептун транснептунови обекти са съставени главно от замръзнали вещества, вода, амоняк и метан. В тези области има 5 обекта, които са достатъчно масивни, за да бъдат заоблени от собствената си гравитация, поради което са класифицирани като планети джуджета, Церера, Плутон, Хаумея, Емакемаке и Ерида. 6 планети и 3 планети джуджета имат естествени спътници, а външните планети имат и пръстени от прах и други частици. Разстоянията в Слънчевата система обикновено се измерват с помощта на средното разстояние между Земята и Слънцето, наричано астрономическа единица. Най-близко до Слънцето е планетата Меркурий, средно 0,387 астрономическа единица, а най-отдалечена планета е Нептун, средно 30,68 астрономическа единица. Слънчевият вятър, поток от плазма, идващ от Слънцето, образува своеобразен балон в междузвездната среда, наричан хелиосфера и достигащ далеч отвъд последните небесни тела на Слънчевата система. Хипотетичният облак на Оорт, откъдето се предполага, че идват кометите с дълъг орбитален период, би трябвало да е разположен на разстояние от Слънцето, около 1000 пъти по-голямо от хелиосферата. Основният компонент на Слънчевата система е Слънцето, звезда от главната последователност от спектралния клас G2. Слънцето съдържа 99,86% от масата на цялата система, поради което гравитацията му е определящ фактор за структурата на системата. 4-те най-големи тела, обикалящи около Слънцето, газовите гиганти, съдържат 99% от останалата маса, като само на Юпитер и Сатурн се падат повече от 90%. Общата структура на известните области от Слънчевата система включва Слънцето, 4 сравнително малки вътрешни планети, заобиколени от пояс скални астероиди, и 4 газови гиганта, заобиколени от замръзнали малки обекти в пояса на Куйпер. Понякога тази структура се разглежда като няколко самостоятелни области: вътрешна Слънчева система, включваща 4-те планети от земен тип и астероидния пояс, и външна Слънчева система, включваща 4-те газови гиганта. След откриването на пояса на Куйпер, най-външните части на Слънчевата система се приемат за отделна област, съставена от всички тела извън орбитата на Нептун. Орбитите на повечето големи тела, обикалящи около Слънцето, лежат приблизително в една равнина, равнината на еклиптиката, т.е. равнината на земната орбита. Орбитите на кометите и на обектите от пояса на Куйпер често са наклонени под значителен ъгъл спрямо земната орбита. Освен това, всички планети и повечето други обекти обикалят около Слънцето в посоката на околосното му въртене срещу посоката на часовниковата стрелка, гледано от северния полюс на Слънцето. Сред изключенията от това правило е Халевата комета. Слънчевата система съдържа разнообразни тела, попадащи в различни категории, границите между които често са условни. Приета е следната класификация: Слънцето, звезда от спектрален клас G2, която съдържа 99,86% от масата на системата,
Планетите 8-те големи небесни тела, обикалящи около Слънцето: Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун, сравнително големи тела, обикалящи около някоя планета, се наричат естествени спътници или луни, по името на Луната естествения спътник на Земята. Прах и малки частици на орбита около планетите образуват планетни пръстени. Малки по размери обекти, създадени от човека, обикалящи около Земята или около други тела от Слънчевата система. Планетите са се образували от препланетарни тела, които са съществували скоро след зараждането на Слънчевата система и в последствие са се слели в по-големи тела, като планети и спътници, били са погълнати от Слънцето или изхвърлени от Слънчевата система. Планетите джуджета са тела, по-малки от планетите и по-големи от астероидите. Планетите джуджета имат достатъчно голяма маса, за да придобият приблизително сферична форма под действието на собствената си гравитация, но масата им не е достатъчна, за да разчистят орбитата си от други астрономически обекти. Има 5 планети джуджета в Слънчевата система: Церера, Плутон, Емакемаке, Хаумея и Ерида. Кандидати за включване в тази група са Квалар, Иксион, Седна и Оркус. Астероидите са обекти, по-малки от планетите. Основно са съсредоточени в астероидния пояс между Марс и Юпитер. Повечето от тях са съставени от неизменчиви минерали. Разделени са на астероидни групи и астероидни семейства според специфичните си орбитални характеристики. Астероидни спътници се наричат астероиди на орбита около друг астероид. Те не са ясно разграничими като спътниците на планетите и понякога са сравними по големина с партньора си. Троянските астероиди се намират в точките на Лагранж. Орбитата на всяка планета има 2 такива точки. Първоначално троянски се наричат само астероидите, обикалящи по орбитата на Юпитер, но в последствие понятието започва да се използва за астероиди, движещи се по орбитата на коя да е планета или спътник. Метеоритите представляват астероиди, навлезли в земната атмосфера и частично изгорели в нея, преди да достигнат земната повърхност. Метеорите са малки астероиди, които изгарят напълно в земната атмосфера. Кометите са малки небесни тела, съставени предимно от лед. Техните орбити са силно ексцентрични, перихелият им е поблизък до Слънцето от орбитите на вътрешните планети, а афелият им е отвъд орбитата на Плутон. Съществуват и комети с поблизък афелии. Стари комети, чието летливи елементи са се изпарили под действието на слънчевата топлина, често се категоризират като астероиди. Някои комети с хиперболични орбити вероятно са се образували извън Слънчевата система. Останалите комети се разделят на късопериодични с орбитален период под 200 години и дългопериодични. Кентаврите са ледени тела, подобни на комети, но с по-малко ексцентрични орбити, оставащи в района между Юпитер и Нептун. Характерно е, че орбитите им са неустойчиви, пресичат орбитите на няколко планети и нерядко изпитват гравитационно въздействие от газовите гиганти. Някои кентаври са с доста големи размери, например Харикло е с диаметър около 260 км. Транснептуновите обекти са ледени тела, чието среден орбитален радиус е по-голям от радиуса на орбитата на Нептун. Те се делят на 2 вида обекти от пояса на Кайпер с радиус на орбитата между 30 и 100 астрономически единици. Предполага се, че са източник на късопериодичните комети. Обекти от пояса на Кайпер с орбити като тази на Плутон се наричат плутини. Към тази група спадат самият Плутон и неговите спътници. До 2006 година Плутон се категоризираше като планета. Обекти от облака на Оорт, хипотетични, с радиус на орбитата между 50 000 и 100 000 астрономически единици. Този район се смята за източник на дългопериодичните комети. В Слънчевата система има известно количество космически прах, който е причина за зодиакалната светлина. Повечето космически прах се намира в равнината на еклиптиката. Част от него вероятно е с междузвезден произход. За Слънчевата система се смята, че се е образувала от слънчевата мъглявина с гъстен облак от газ и прах, дал началото на Слънцето. Под въздействието на собствената си гравитация, мъглявината е приела формата на въртящ се диск,
в чието център се е намирала протозвездата, младото Слънце, натрупваща материал от диска. Когато протозвездата е станала достатъчно масивна и плътна, в нейното ядро са започнали да протичат термоядрени реакции, пораждащи слънчев вятър и електромагнитно лъчение, под чието общо въздействие леките елементи, намиращи се близо до звездата, са мигрирали в централните части и периферията на протопланетарния диск. Поради тази причина се смята, че не е възможно газови гиганти да се формират в близост до звезда. Интензивното излъчване не би позволило натрупването на значителни количества леки елементи, като водород и хелий. В продължение на много години Слънчевата система е била единствената позната планетна система. В последните години обаче зачестиха откритията на планети около други звезди, чието свойства изглеждат различни от която и да било планета на Слънчевата система. Открит е клас планети, наречени горещи Юпитери, често по-масивни от Юпитер и намиращи се на ниска орбита около своята звезда, извършващи едно пълно завъртане в рамките на няколко месеца. Според една хипотеза, тези планети са се зародили сравнително далече от своята звезда, подобно на Юпитер, но чрез някакъв механизъм са слезли на по-ниска орбита. Една възможна причина за това явление е навлизането на планетната система в сравнително гъст облак от междузвезден газ и прах с последващо триене между планетата и съставките на облака и снижаване на нейната орбита поради загуба на кинетична енергия. Много по-малките по размери планети от земен тип се поглъщат от други планети или от звездата или напускат планетната система. Земята е единствената планета, на която е известно да има живот. Това беше всичко за този епизод. До следващият път в Космос и древни цивилизации.